ден. Искам само да благодаря на футболистите за събераздаването, което показаха, за работата, която вършат в последните 10 дни. Всички се опитват да са максимално мобилизирани, да изпълняват всичко, което казваме, за да може да подобрим нашите резултати, защото знаете, че се намираме в завидно положение. Поздравявам всички от ръководството на отбора, всички, които са около отбора с тази победа. И се радвам, че успяхме да постигнем, защото тя много ни липсваше. Тежи това място, на което се намираме и тези малко точки. Но излишно постоянно да го коментираме. Това е положението, гледаме напред. Идеите мисля, че още в матча с Берой ги загаднахме, в днешния матч също. Мисля, че има така раздвижване на едването в желанието, в хъса на игра. В последните два матча доволен съм днес, като казах, от отборността на футболистите. Разбира се, имаме много грешки, правим много тактически грешки, в които трябва да се работи, трябва да се изчистят индивидуални тактически грешки и като отбор също допускаме грешки, но всичко това се изчиства в работа. За тези 10 дни, които направихме, съм доволен, направихме доста неща в офанзивен план и в дефанзивен и най-вече съм доволен, както казах, от желанието и борбата, която явно на този етап е това, което заслужаваме. Всеки е на мястото, което е заслужил до този момент. Не може да искаме нещо повече от това, което сме показали. Надявам се за напред да показваме повече. Аз съм доволен от тези футболисти, които са тук, разчитам максимално на тях и имам доверие в тях. Разбира се, че трябва да поработим и върху селекцията, да вземем още играчи, които да са ни помощ, защото ние с Камек приехте днес, че Авдарянков беше контузен и имаме 18 човека. Малкият Стефан Велков и той имаше контузия, но изкара матча, което е радващо. Така че ще трябва да работим в тази насока за привличането на още хора, за да се стабилизираме, да имаме конкурентна способност на всички